крадец на времето. Скръпта крадец на времето излазва, изгроба в унен впряг и с мореходните години. Негодницата мъка се изплъзва на времето през яростно навеяните дюни. За писъците старостта не помни, върху вълните с ветровете времето завързва и свиква пак безбройните изгнани, които бродят по дълбоки пътища в морето. За горестта си, старостта си не казва, за албатроса на врата на клетия стрелец, коста на младостта си тя отмята и с уноока се запътва бавно към леглото на тази, дето вдигаше на прилива вълната, а днес лежи безвременно с любимия крадец. Бащици мои, нека този времелик измамник, от чието къс ръка в смъртта надзърта, с мехурестия си товар в турбичката на друмник, в тър гроба на жеребеца да нахълта, през цепка на скопец да стрелне скрития бездомник и да освободи скръпта двугърда, да го не гонят свирки сребърни по върховете на седмици от дни до ден, до смърт. Тези плечкосани мехури, змии, ядовити и кучешки зъби, прът до прът. Трето око да не прозре в дъгата едногърба, която двете половини свързва за живот, за да остане всичко и на бездната към гроба с кръците на бащите ми да придобие плът.